в рамките на тази кампания енергийната сигурност на България. А по тази тема говорим в следващите минути с Деница Златева, която е изпълнителен директор на Българ Газ. Добро утро. Добро утро. Вчерашния ден голямата новина бяха търговете, които започвате за втечнен газ. Но искам да ви питам, тези търгове отговарят ли ни на въпроса, ще има ли газ тази зима, госпожа Златева? Ами, те са част от отговора на въпроса. А, ние вчера обявихме а, стартирането на четири търга. Два краткосрочни, за месец ноември и за месец декември. Един средносрочен, с който ще покрием цялата 2023, и един изключително стратегически търк, 10-годишния търк в изпълнение на решението на служебното правителство за увеличаване на капацитета на бъдещия терминал в Александрополис. А искаше ми се да стартираме само средносрочен и дългосрочен газ до края на годината да е осигурен, но предишния подход да се пускат. Търгове месец за месец ни поставя в ситуация да осигуряваме количество и за тази година. Има, има интерес към а, търговете още а, в рамките на този. На... Изминалия месец а, изключителен интерес има от фирми, солидни, такива, които а, а, просто използват момента. За това ние търговете ги направихме структурирахме по един а, изключително прозрачен и конкурентен начин и с предварителен подбор. Така, сменяте подхода, вече чрез търгове ще се доставя и ще се избира доставчик на втечнен газ. Това означава ли обаче, че има кандидати, които са дали заявка, че ще участват? А има интерес към търговете. Ние вчера ги обявихме текат сроковете. Първият търг за ноември трябва да приключи на 4 октомври, търга за декември на 18 октомври, годишни на 4 ноември. А, първият етап е фирмите, които отговарят на изискванията, защото сме поставили изисквания. Имаме случаи, в които едва ли не на улицата пред офиса на Българ Газ не се връчва оферта от фирми, които са разбрали, че друга фирма може да представи. Нали? Това е малко несериозно за. за такъв вид доставка, така че ние имаме много ясни изисквания. Получили сме се от световен европейски опит. Има една анкета, която се нарича Опознай партньори и клиента си, която и ние също сме попълвали, когато до сега сме, сме купували природен газ. От там фирмите, които отговарят на всички изисквания, имат опит, имат и солидна банкова репутация, а, имат опит с доставката на, на втечнен природен газ за миналата година, ще бъдат допуснати да подадат оферта и след това комисия ще оцени по много ясна методика а, офертите и другото, което е, им а, офертите няма да се пращат на мейла на търговския директор, който през цялото време може да има достъп до тях. Направили сме специален мейл с парола, ще бъде просто наистина да гарантираме конкурентна и прозрачна а, среда. И позволете ми да кажа, понеже вчера след обявяването и на 10 годишния търк, прочетахме всякакви коментари в мрежата, малко в стила защо си с шапка, защо си без шапка. Този търк го обявяваме сега, той е с много дългосрочен хоризонт от 6 месеца, т.е. решението, кой ще бъде стратегическият доставчик, е оставено в ръцете на бъдещото редовно правителство. Но като цяло като подход, това не е ли рискова в ситуация на динамичен пазар и на такива цени, които в крайна сметка са провокирани от войната в Украина. Ако сега България сключи такъв дългосрочен договор и войната приключи, това няма ли да ни постави в неприятна ситуация? Значи, офертите и оценката на офертите не е към... Тя е на база на няколко компонента. Единия компонент е цена и най-вече максималната отстъпка, която дават. Ние при търговете за втечнен природен газ не работим само с европейски хъб, защото и това прочетах вчера. Реферираме и към известния американски хъб, Хенри хъб. Част от доставките и в момента осъществяваме. Ще измерваме. Едната оценка е за най-голямата отстъпка, която дават. Искам да ви кажа, че в предварителни разговори, които сме имали, ценовата оферта за дългосрочни търка е съвсем различна от ценовата оферта за краткосрочните. най-низка е. Най говорим, е да. за краткосрочните. И, и пускаме тези четири търка, за да използваме и синергия от този ефект. Нали? Нека да опишем сега за хората за ноември и декември с тези м, търгове в момента, които започват за втечен газ. Колко по-ефтино очаквате да бъде крайната цена и за потребителите? Те от това се вълнуват. Ами аз не мога да фиксирам цена. Подхода, който сме предприели е да се опитваме да, да получаваме най оптимална и най-низката цена. Октомври го показва. Надявам се, че за ноември в момента има успокоение на борсовите индекси. Цената за октомври, която обявихме, внесахме в Кевър 247 лева разчетите към вчерашна дата, че тя ще бъде с 9 лева по-ниска. Защото и борсовите индекси намаляват и защото успяхме на газов хъб Балкан да организираме търг, който постигнахме най-голямата отстъпка, която до сега Българ е постигала на една изключително атрактивна цена. И това ни позволява още повече да намалиме натиски върху бизнес и върху битови потребители. Очаквам, ако се запазят тези борсови нива, цената да е под 240 лева за октомври. Надявам се, с търговете в ноември и в декември, а, също да постигнем цена горе-долу в същия диапазон. Много зависи какво ще е развитието на борсовия индекс за ноември и декември, но нашата цел е да отговорим и на изискванията за бизнеса за цена, приемлива под 250 милиона. Ще лева. го усетят ли крайните потребители, обикновените граждани, ще усетят ли тази цена? Ами, битовите потребители, които са към газоразпределителни дружества, ще го усетят. Потребителите на топофикационните дружества, знаете, че там цената се е регулира, одобрява се от Кева. В а, а, юли месец, така че тя е много по-ниска от цената, на която ние в момента продаваме газ, и това е един от проблемите, който трябва да бъде решен. Теза на експерти, вие може да опровергаете или да кажете дали е така. Има ли вариант Газпром пак да продължи да бъде фактор в енергийните доставки, дори на втечнен газ, чрез компании и посредници? Преди няколко дни, доколкото знаем, танкер с втечнен газ е пристигнал на Ревитуса и е разтоварил газ от фирма, свързана с Газпром. Това може ли да се случи и може ли да се окаже, че пак търгуваме с руски газ втечнен, обаче? Аз не мога да кажа този танкер за кого е разтоварил. В микса на нашите доставки и за този, и за следващия месец, втечнения природен газ не от Газпром, но искам да направя едно оточнение. Едно Българ Газ все още има действащ договор с Газпром до края на 2022 година. Ние като а, изрядна страна по договора, продължаваме да го изпълняваме. Пращаме всеки ден заявки за договорните дневни количества. Получаваме потвърждение: нали, че нула количества ще бъдат а, доставени. Да, предприели сме действие да получим остатъчното количество природен газ по договора, но също така заявяваме отговорно, че за нас е изключително важно да осигуриме сигурни, надежни и устойчиви доставки. И за това предприемаме тази много ярка стъпка да диверсифицираме и риска и да, да гарантираме сигурността. Ние имаме дългосрочен договор с Азерската компания, който от 1 октомври ще, каза, ще постъпва по интерконектора и ще го получаваме на договорната цена. Диверсифицирали сме доставките и с втечнен природен газ. Започнахме да доставяме чрез аукциони на газовка Балкан, което ни дава изключително приемливи ценови оферти и ще продължим да следваме този подход за миксиране на газовите доставки, така че да не подлагаме потребителите и индустриалните потребители на риск от прекъсване на доставките. Споменахте за комуникацията с Газпром. Според енергийният министър Осен Христов, нито един министр на... в момента от служебния кабинет не води тези разговори, а ги водят представители на Газ. Вие ли сте този чов се страна по договора и оперативната комуникация като на на ниво две дружества. С дружества. кого комуникирате с изпълнителния с, директор на Газпром Комуникираме спорт. с екипа от, от хора на нивото, на които винаги сме комуникирали. Няма промяна в начина на комуникация между двете дружества. Кажете се пак, защото хората не знаят с, с кого конкретно? Комуникираме, а, комуникираме и с а, изпълнителния директор и с а, заместник изпълнителния директор, и с по-низки нива заявки те се пращат на колегите от отдел логистика за заявки не не адресираме изпълнителния директор. Последните заявки, след като водите тези разговори, какви са? Ще има ли нормализиране на взаимоотношенията и може ли там където вие получавате нулички да се получат някакви количества все пак за нещо, а... за което България плаща? Вижте, аз не мога да кажа дали ще има промяна в отношенията, това което се изисква от нас като дружество по договора, да защитим и интересите си, ние го правим. А позволете ми да не влизам в подробности, защото ние сме страна по договора. Ако се стигне до някакъв възможен арбитраж, всяка една дума по темата може да бъде използвана, но това, което е необходимо да защити и интереса си по договора, Българ Газ го прави. То въпросът е дали има дума и, и, и има комуникация, защото енергийният министр, пак се хващам за неговите думи, каза, че Газпром мълчи. Ние сме дали своята заявка. Нямаме отговор от тях. Продължавам. Да, да а, шеф на Българ Газ беше критикуван от комисията за енергийно и водно регулиране, че не е разрива в взаимоотношенията между България и руската компания, защото е помислил, че е шега. Вие как ще предотвратите сега това? Как ще разберете, ако има някаква промяна в обстоятелствата? Ние това, което правим с действията си, много ясно демонстрира, че а, а, подхождаме изключително отговорно към осигуряване на газовите доставки. И чрез диверсификация, не само в краткосрочен план да правим търгове месец за месец. Самия факт, че искаме да осигурим цялата следваща година, че започваме процедурата по стратегическия договор с диверсификация, ясно показва, че за нас газовите доставки не са шега. Осигуряването им не е шега. Или, или спирането, потенциалната заплаха от прекратяване също не е шега. А има ли Българ Газ средствата да купи втъчнения газ? Хубаво правите търгове, само че знаем и финансовото състояние на Българ газ. Ами мисля, че в. А... Последния месец а, а, оптимизирахме както и паричните потоци и не на последно място а, работим много по-активно по събиране на вземанията. Когато влязахме в дружеството, процента на събираемост на вземанията беше под 50%. Да, ние имаме... Има два фактора. Единия са топофикационните дружества, които има, при които има голяма разлика между газа, на който ние продаваме, и одобрената регулирана цена от Кевър, на която те фактурират се, на техните. И съответно, те задлъжняват дължат и, на вас. Но милиони. и бизнес изпитваше и продължава да изпитва сериозни затруднения заради високите цени на природния газ. Това, което ние правиме, показваме в гъвкавост в две посоки. Едната е по отношение на сроковете на плащане приемаме отлагане на плащането, но с много ясни погасителни планове и ги следим. А клиенти, които са недобросъвестни, имат са под заплаха да им бъде, да им бъде спряно газоподаването. И другото, което правиме, послушахме бизнеса на срещата на щаба, на което те помолиха заради тези големи разлики в цените, да сме по-гъвкави в одобрение, на, в намаляване на дневните им доставки. Това го правиме. Така, кажете ни сега, Булгар ма категорично има ли пари за да купува в газ? Българ, в момента разплаща изцяло задълженията си този месец без външно финансиране. Надявам се, а, и в следващите периоди да е така. Факта, е, че бизнес модела се е променил. Ако трябва наведнъж да поръчаме два танкера и да ги платим авансово, ще ни е трудно да имаме такъв свободен, а, паричен, такива свободни парични средства. За това и начина на плащане. Дали е авансово, дали е отложено, е важен фактор в оценката на получените оферти. Има, има разбира от страна на потенциалните доставчици да бъдат по-гъвкави в условията на плащане. Всичко е въпрос и на финансово планиране и на събиране на вземанията. Като казвате събиране на вземанията, какво се случва с топлофикация? София, които дължат 399 милиона, може да се стане 410 повече. милиона Ето. са вече. А, очакваме, миналия месец имахме а, разговори с тях, тече работна група и в Министерство на енергетиката, а, дали ще бъде проструктурирана и заобщо по какъв начин ще бъде финансово стабилизирана а, топлофикация. Мога да кажа, че за миналия месец топлофикация София а, погасиха по... размера на плащанията към Българ. Газ многократно надвишаваше плащанията през последните няколко месеца. Надявам се, сключихме тристранно споразумение между топлофикация София, Фонда Сигурност на енергийната система, така че част от парите ще получаваме и по тази линия. Каквото зависи от нас, правяме, но проблема с тупофикация е хроничен проблем и наистина трябва да бъде намерено решение, защото при първия зимен месец, в който а, се качи потреблението на природен газ, започне ефективно отоплителния сезон, фактурите към топофикация ще нараснат. Съответно, ние ще трябва да сме в състояние да осигурим много по-голям буфер между фактурирана стойност на природния газ и платена. Много разчитам на тази работна група в Министерството на енергетиката, в която са и столична община, възможности за банков, за... За... за, заемно финансиране трябва да бъде намерено решение. Не може да си позволиме Българ газ да изпадне в поредната ликвидна криза и да не е в състояние да осигури природния газ не само за топофикационните дружества, но за индустриалните потребители. Ще има ли парно тази зима. А ще има, договор е подписан. Няколко бързи въпроса, моля и за кратки отговори. Те са важни. За да направим нужния обем от газ, говоря на национално равнище, ще ни трябва ли руски за напред, госпожо Златева? А, руския газ е част от а, МИКСа, говоря като дългосрочен договор, но ние а, ще осигурим а, достатъчно природен газ, че ако нямаме руски газ, да не, а, да не изпадаме в недостиг на природен газ. Той ще осигурим повече от необходимото. В момента а, а, нямам претеснения за тази за, за недостиг. Ако Интерконектора заработи на 1 октомври, каквито са плановете и прогнозите? Ще заработи, имаме потвърждение. Какво се случва с цените? по какъв начин това ами, ще... Ами това, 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 вече рефлектира в а, цената за октомври. Ако нямахме интерконектор, цената, която трябваше да подадем на 10 септември към uh, Кевър, ще, ще да бъде само с 4 лева по-ниска от септемврийската. При съществуващ интерконектор, цената, която подадахме към Кевър е с 105 лева по-ниска. Изводите ги оставям и, и, и за, зрителите. Тоест, а, самия факт, че интерконектора тръгва след всички усилия, които положих и регионално и енергийно министерство, показва, че те са си заслужавали и че в крайна сметка българският потребител е този, който ще черпи ползите от старта на интерконектора. И се надяваме дори отвъд договорените количества 1 милиард кубически метра, да има още 200-300 милиона. Водим преговори с а, Зерската страна за още 300 милиона през а, а, зимния сезон, от ноември до април. Благодаря ви. Деница Злата, изпълнителен директор на Булгаргаз. Интерконекторът ще заработи от 1 октомври потвърдено в нашото студио. Още е енергийни теми.